Топ 5 супер луксозни джипове, които се движат в България до 2022 година. България е държава, по улиците на която могат да се срещнат какви ли не супер луксозни автомобили. Парадоксалното е, че няколко дни след всяка световна премиера на супер автомобил, поне един такъв вече се движи в България. И така, в това видео решихме да ви покажем топ 5 супер луксозни джипове, които се движат в България до 2022 година. Като в класацията няма да включим спортни чудовища като Lamborghini Urus и Aston Martin DBX, представители на които също сме виждали по улиците на родината. Няма да покажем и екзотики, като последното поколение на Lincoln Navigator, Cadillac Escalade или корейският SUV лимузина Hyundai Genesis GV80. Тук ще видите по-масови и супер луксозни, огромни превозни средства с 4x4 задвижване и много лукс в интериора. Превозни средства, които са създадени предимно за возене и по-малко за шофиране, защото са създадени за превоз на VIP пътници. Mercedes-Benz Maybach GLS. Със сигурност сте попадали на клипчета в TikTok и в другите видеосоциални мрежи, в които огромен джип Mercedes подскача в задръстването като американски лоурайдер. Да, това е Mercedes, но малко по-специален. Става дума за Maybach GLS, който е изграден на базата на стандартният Mercedes-Benz GLS, но в него е натъпкан всичкият лукс, който могат да предложат Maybach в лимузините си. Това е първият супер луксозен SUV на компанията. По купето преобладават хромираните елементи, а боята в повечето разновидности е двуцветна. Колкото и да е голям, този джип има само 4 места в купето, като две от тях са на втория ред. Тази кола на първо място е направена за да се возиш на нея, но и за удоволствие от шофирането, включително и извън пътя. Всъщност, подскачащата функция, която споменахме, не е направена за фукане в градска среда, а за да помогне на джипа да се измъкне, когато е затънал в кал, сняг или пясък. Rolls-Royce Cullinan. Джип, голяма част от който е направена ръчно, а не от роботи на конвейер в завод. Става дума за британска марка с традиции в лукса, която обаче в наши дни е собственост на немците от BMW. Досетихте се, това са Rolls-Royce и техният Cullinan, който изглежда наистина могъщо на пътя. Едва ли знаете, но Cullinan има огромна прилика с осмата генерация на лимузината Rolls-Royce Phantom. Доста части от интериора са същите, както при него. Екстериорният дизайн също е сходен, но все пак джипа изглежда по-брутално. Запазената марка на Rolls-Royce, която е скриващата се емблема в предния капак, е налична и тук. В багажника на джипа пък има специални сгъваеми столчета и масичка, на които собствениците му да могат да пият шампанско по време на пикници. Брутални са и размерите на Cullinan. Той е дълъг цели 5 метра 34 см и е широк 216,4 см. Теглото на чудовището също не е малко. 2 тона 660 кг. Но пък не му липсва динамика, благодарение на 6,75-литровия 2.12 Twin Turbo двигател с 563 конски сили. Bentley Bentayga. През 2015 година Bentley представиха своя първи джип, който кръстиха Bentayga. Колкото и странно да е, този супер луксозен SUV имаше и дизелова версия. Това беше първото и за щастие последно дизелово Bentley. От британската компания, която обаче е собственост на Volkswagen, разбраха, че са много малко хората, които биха дали половин милион лева за джип и които биха избрали той да е дизелов. По тази причина при второто представено през 2019 година поколение на Bentley Bentayga вече нямаше дизел, а само V8 бензин и V6 електрически хибрид. По данни на наш източник, в България няма нито една дизелова Bentayga, а всичките представители на модела, които се движат по родните пътища, наброяват малко над 30. Range Rover SV Autobiography Dynamic. Далеч по-масови са дългите бази на последното поколение L405 на Range Rover, което впрочем през 2022 година, след 10 години на пазара, се очаква да получи най-накрая своя наследник, който автомобилните фенове очакват да бъде нещо невиждано до момента. Тук обаче ще се спрем на един малко по-специален вариант на модела L405, който носи името Range Rover SV Autobiography Dynamic.
Смята се, че това е Final Edition на L405. И всичко в нея е направено така, че да бъде най. Това е един от най-модерните смарт автомобили на марката, който има огромно количество смарт технологии в интериора си. Макар двигателят му да е с 557 конски сили, този джип е създаден така, че да създава невероятен комфорт на водещите се двама пасажери на задния ред седалки. Като седалки всъщност не е най-точната дума за тези мултифункционални кресла с безброй функции, които са преместени значително назад за сметка на багажника на джипа. Едва ли ще носят картофи в него. На тези седалки дори двуметров човек спокойно може да се излегне без краката му да се опират в предните седалки. BMW X7. Най-широко разпространеният от всички SUV в класацията ни е BMW X7. Това е един истински бестселър, който се радва на огромна популярност в България. До 2018 година баварците нямаха ясно изразен супер джип и предлагаха само X5 и по-спортният X6. Но след премиерата на X7, голяма част от феновете на лимузините, които до този момент се возеха в лекият автомобил BMW 7 серия, преминаха към далеч по-функционалният и просторен BMW X7. Особено след 2020 година, когато се появиха и мощните версии BMW X7 M Sport и X7 M50D, които освен лукс, предлагаха и доста сериозна динамика на шофирането. В България се движи и един представител на тунинг ателието, доработващо BMW – Alpina. Това е базираният на M50i двигателя – Alpina XB7. Доработеният джип предоставя цели 613 конски сили, в които 2,5-тонният SUV ускорява от 0 до 100 за едва 4,2 секунди.